Заплатите в държавния сектор растат стремглаво. Само за няколко години разходите за персонал са скочили рекордно. Ето какво показват последните данни. През 25-та година разходите за персонал в бюджета достигат близо 22 милиарда и 800 милиона лева. Преди 10 години сумата е била само 7 милиарда и 100 милиона. Над половината от това увеличение е натрупано само през последните 3 години. Основната причина е автоматичният механизъм за заплатите, приет от парламента през 24-та година. Така във Вътрешното министерство МВР разходите скачат с над 40%. В Министерството на отбраната МИО ръстът е 35 на 100. В Държавна агенция Национална сигурност ДАНС 38. В Държавна агенция Технически операции ДАТО 41. А в Националната служба за охрана НСО 36%. Същевременно министерства като финансите, здравеопазването и социалната политика отчитат едва 5 до 10% ръст. Експерти предупреждават, тази свръхамбициозна политика ще натовари бюджета с близо 2% от БВП и ще засили инфлацията. Ако автоматичните правила не бъдат отменени, болката от неизбежните корекции след няколко години ще е много по-тежка. Последвайте страницата ни и споделете в коментарите, трябва ли да се спре този скок на държавните заплати.